Обичам българския народ, обичам неговите песни, приказки, мъдрости, които разкриват богатството на една неписана история. Според народния обичай, на 1 март сутринта във всеки дом се пали огън на двора с много дим, за да се предпазят всички от болест. В едно красиво селце, пушено в полите на планината, живеела баба Марта. Усмихната жена с червена забрадка и кошница пълна с чудни мартенички. Мартениците били изработени от вълнена или памучна прежда. В традиционните български мартеници са вплетени палички, сурчета, маниста, железни хълки и други. Зато мартениците се смятат за амулет, който предпазва от зли сили. Бялата вълна в мартеницата предвещава дълъг живот, а червената здраве и сила. Като ги видела баба Марта, щяла да се застее да пекне слънце. Това е денят на баба Марта. Тя винаги идва при нас на 1 март. Това е нейният ден от древни времена. Е било така по нашите земи. Има
напитка, за да си сладка и добричка. А вие, мили деца, бъдете весели като слънцето, бързи и смели като вятъра, усмихнати и трудолюбиви като пчеличките. И за да сме весели, умени, засмени, баба Марта за нас измъстои две приятелчета Вели. Тези две големи жити мартенички са нейните помощници Пижо и Пенда. Как се е сечила да ги направили, чуйте. В едно тъмно килерче, в едно плетено панелче живееха две кълбенца с кухнени кончета. Първото беше бяло-бяло, сякаш снежинки спало. Второто червено-червено, сякаш зора топено. От червеното кълбенце баба ме направи на момченце. Станах бабин юначе с червен пояс и бял кълбач. А мен бяха ми да правят конци момиче, нежно, беличко като кукиче. Имам плитки, аре ли косичката, аре на престилка в поличката. Пижо и Пенда се наричаме и като внуците ще се обичаме. Ние сме бяло и червено, за живот и здраве, тъй отредено. Чак в първа пойна птица, да ни върже на ръчица за косица. Бяло и червено. За живот и здраве, тъй отредено, Никичето са напремени на деца на смени. Една година зимата се задържала по-дълго от обичайното. Студът не искал да си тръгне, а хората започнали да губят надежда за топли дни. Децата били тъжни, защото нямало цветча, а снежните преспи закривали селските пътеки. Но ето, че в първия ден на месец март баба Марта е пристигнала в селото с усмивка и своята кошница пълна с мартеници. Не се тревожете, деца, пролета вече е на път. Нека всеки от вас да вземе по една мартеничка и ме върже на другарчето. Мартенците носят здраве и късмет, а когато видим първото цъфнало дърво или щъркел, ще ги вържа на клончета да поздравим пролета. Малко става, слънце изгрява, март наближава.
празнуваме пролетта и добротата, която сближава всички. Когато споделяме радост и обич, можем да опомразим света около нас.